Аря и сребърната лунна пътека. Имало едно време едно малко момиченце на име Аря. Тя имала коси, които блестели като кехлибар, и очи, в които сякаш танцували искрици от далечни звезди. Аря живеела в малка къщичка на края на гората, точно там, където дърветата започвали да шепнат вечерни тайни. Една вечер, когато луната била голяма, кръгла и бяла, като захарен памук, Аря погледнала през прозореца си. Тя забелязала нещо необичайно. Лунната светлина не просто падала върху тревата, тя се превръщала в истинска, блестяща пътека от течно сребро. «Къде ли води това?» прошепнала Аря. Тя обула своите вълшебни червени пантовки и излязла навън. Щом стъпила на пътеката, тя се почувствала лека като перце. Пътеката я повела нагоре, над върховете на старите дъбове. Там тя срещнала първия си приятел, бухалът Бобо. Той носел малки очила и държал книга с златни страници. «Здравей, Аря!» изгукал Бобо. «Ти си единственото дете, което забеляза сребърната пътека тази вечер. Знаеш ли, че тя води към градината на сънищата?» «О, искам да я видя!» възкликнала Аря. «Тогава вземи това!» казал Бобо и ей подал малко фенерче, което светело в нежно лилаво. То ще ти показва пътя, ако облаците се опитат да скрият луната. Аря продължила напред. Изведнъж пътеката започнала да се вие между пухкави бели облаци. Те били толкова меки, че когато Аря подскочила върху един от тях, той издал звук като на малко звънче. Там тя видяла едно облачно конче с грива от дъга. То се казвало Спаркъл. «Качи се, Аря!» изцвилило Спаркъл. «Ще те отведа до върха на лунната планина». Аря се качила на гърба на кончето и те полетели през нощното небе. Те прелетели покрай кометата Кики, която оставила след себе си прах от диаманти. Аря протегнала ръка и хванала малко от този прах в джоба си. Накрая стигнали до градината на сънищата. Тя била пълна с цветя, които не миришели на парфюм, а на топъл шоколад и ванилия. В средата на градината стояло дървото на желанията. Листата му били направени от светлина. «Аря», прошепнало дървото, «ти донесе светлина и добрина със себе си. Поискай си едно желание за всички деца по света». Аря помислила малко, после извадила диамантения прах от джоба си и го разпръснала над дървото. «Пожелавам всяко дете, когато си легне, да има най-вълшебните и щастливи сънища», казала тя със звънък глас. В този момент дървото на желанията заблестяло толкова силно, че Аря затворила очи. Когато ги отворила, тя отново била в своето меко легло. Слънцето надничало през прозореца, а птичките пеели своята утринна песен. Аря се усмихнала. На нощното й шкафче, точно до лампата, стояло малкото лилаво фенерче на бухала Бобо. Тя знаела, че това не е било просто сън, а началото на много нови приключения. Защото за едно момиченце като Аря, чудесата се случват всяка нощ.